за мъничко сладкище, вижте го. Сладкище, сладкище. Хайде, Габи, нагоре. Ще сте тръгнати положение, аз ще тръгвам. Габи! Чакай, качвам се по коридора. Хайде. Габи, чакай! Чакай малко, Габи! Тръгвай! Чакай ме! Да се пушим, да. Аз ще го затворя. Не слизай се. Добре, няма. Дай да се снимам. Държи. Добре, де. Дали ще... Какво се вижда? Откъде? Чакай бе, Габито. Айде вижте други книжови. Не случи. Здравейте! Хайде, излизай! Дай, аз пия вода. Чакай! Правим ти клип шоу. Това е моята котка. Не се вижда добре. Тя ще пие вода. Трагичен миг. За обществото, дете. Какво? Ето как ще ходите? Оле, тя за да ходите, нали? Просто така. Да, значи ли какво? Сега това е да пиеш вода и после сега се обличам, ама няма да ме снимаш, защото ще убия. И аз ще пия водата. Добре. Надежда в случая. Аз ще да спалята, само ще слушам музика от целя. Няма да му слушам музика, ще се обърна. Така ще се облича. Облича, Габи, аз съм спалнята. Така. Аз съм спалнята. Пред нас ще научим проект. Не съм виждал много както трябва. Вижте, това е колелото, на което аз обичам да сядам. А това е хубавата елха на Габито. Много е хубава. Това е една от играчките. Всички играчки. Всичко е тук. Така. Аз в момента се качвам на колелото. Така. Това колело... Да! Какво? Да, държа го клипа в течение. Това дали държа клипа в течение? Да, държа го сега, да гледате как в момента. Опа. Аз карам това колело. Чакайте да видим откъде съм спала лампата. Само едното се спаля, но пак е добре. Хопа, нали? Сега време на цяло обиколка на всяка на Габи. Това е пирото. Продължаваме. Така. Сега чакаме Габито да дойде. Ето я идея. Ето ли идея? Шоуманс. Вижте ръката. Каза ли? Да, си бахте. Бързо. Листва. Габито. Гледаме Габито как се облича. Да, бе, няма ги. Добре, те не гледат. Аз
гледаме. Разпавя. Аз чух да се издухам носа. Казах да има. Айде да Не може така си го духаш. Трябва всякакъв момент си има. И по улицата ще снимам. Да. Покажи с малкото. Ще го покажа. Здравейте, приятели! Аз се обличам. Никой не го знае, ама аз го казвам на вас. Всички ще го знаят в YouTube. И затова го казвам. Чакайте. Това са бас. Да. Да стъхло. А това е малкият. Не може да се види черният. Габи, мейка не може да се види. Знам. Слял се стъпнината. Това е Елиса за страховка. Ще видиш кой е за страховка. Ами ти си Елиса за страховка. Къде ти е грейката да я дадем на Ели? Не знам, вън. Или слагай горното, закопчавай, че да дадем на Габи черната грейка, защото сега заходния. Аз искам да съм горнищи грейка. Няма. Няма. Аз съм по-дебел от нея. Няма. Не. И аз съм така. Не може. И вече ще сме така с Да, не може да се защото аз съм... Нямаме друга грейка. Каква грейка? Да, извинявате им. Нямаме. Имаме. Габриела. Имаме. Нямаме друга грейка. Имаме зелени. Това какво ще го обиждате? Горнищи грейка. И на колко капеш ти? Да. Абе, за това. Габриела е голяма. Голема е Габито, голема. Ама Габриела, ама нямаш такова бе. Зелената грейка няма закопчалка. Аз съм с 4 ката. Не ми трябва да купчалка. Тя каза, че си с 4 карта. Опа. Ама. Така, чакай сега да видим къде е. Така. Шоба. Габито с белите бутушки. Само дето, само те се виждат. Така. Не бе. О, да, не са само белите бутушки се виждат. Аз съм съвършена. Не съм несвършена. Я добре се казвам първи сезон. Така, знаеш ти? Ние ще сме така да изпрещаме. Но в други дни пак може би. Отиваме първо с татото. Да, Пускаме тато. пускаме тата. Друг се се обоя. Къде ще се чуливши? Дано. Ти ще ме убия, мама ми. Казвам на мама. Кай. Те по котелена нищо не се вижда. Това ще ви показвам. Първият се сега ни покажи. Искам само последно да съвкам маските. Отива тя да съка. Съвкам маските! Да се измъкаме маските. Маските се вижда. Който! Виждате са поне малко. Да, отгоре. Вижте, тук са морските свинчета. Тук има и малки садури. Като до това. Сега аз ви цукам за довиждане. Първия. Как се казваш та? Джейда. Джейда. Полито. Сега. Как го първи? Дръж това, да се каже то полито. Това е полито. И сега Пламъче. плаваче. Сега ще ви покажа пламъче. Ето го и плаваче. О, Садура. Чао. Чакай, да полито има снима сега. Не, първо аз ще я взема. Това е моята най-гадко морска свинче Поля. Да бе. Ох, остави го, като дава, че ще тръгваме. Айде. Чакай! Малко напрежение сме. Габриела идва. Ще му бие. Грозда гледка. Подпадаха ми задния. Казвам ви го, гледайте шоуто.